Меркурий ще бъде ретрограден в Стрелец от 9 ноември и ще продължи около 3 седмици. През този период ще усещаш забавяне и объркване в комуникацията, тъй като Меркурий управлява мисълта, информацията и пътуванията. Влиянието на знака Стрелец ще подтиква към философски размисли, но може да донесе и прибързани обещания или неточности в плановете. Бъди внимателен при подписване на договори, планиране на пътувания или започване на нови проекти. По-добре е да прегледаш детайлите няколко пъти. Ако възникнат недоразумения, използвай ги като възможност да изясниш своите намерения и да се учиш от грешките. Не се изненадвай, ако стари теми или хора от миналото се появят отново. Този период ще изисква търпение и гъвкавост, без гаранция за бързи резултати. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.